Разпети петък е. На всеки такъв петък се чудя, дали наистина човекът е по природата си благороден, дали наистина търси и почита съвършенството, умее да се радва на своите най-прекрасни учители, или по-скоро и до днес предпочитат да измие ръцете си и да забрави за тези изключителни, честни, благородни свои изключения и да ги охули, да ги обяви за престъпни и да ги убие. Една скорошна история не ми дава мира. Много възторзи и много шеги предизвика спасяването на щъркелите от един човек. Едни възкликнаха: това ни дава надежда за България. Други се засмяха горчиво: та това не е България, това няма нищо общо с обществото или с държавата, това е просто личното индивидуално усилие на конкретен човек с име, че и турско на всичкото отгоре. Възторзи, хули, радост и съмнения, обич и ненавист. Колко кратко е разстоянието между радостта от доброто дело и подозрението, че доброто дело в полза на птиците е ненужна реклама, шум и патос, във време, в което толкова много хора страдат и няма кой да ги приюти, и няма кой да им помогне. Но ето, че нашата горчивина и недоверие спират самите нас да спасим щъркел или дете в друг момент, когато те ще имат отчаяна нужда от състраданието ни. Защото сме станали закоравели и цинични. Но днес, на разпети петък, е хубаво да успеем да си спомним, че човекът, който е способен да жертва себе си за другите, е Божи човек. И да се опитаме да го разбираме повече, да му се радваме, да му вярваме и да го обичаме. Да, да го обичаме. Трудно е, знам. Всеки ден ни предават. Всеки ден ние самите предаваме нещо важно и съкровено. Всеки наш дъх е битка срещу предателствата, срещу малките измени, които вършим. Целите сме в рани. Но идва Велик ден. Винаги идва. Празникът на чудото. Днес ще се почувстваме като в истински джаз клуб. Акустична версия е трио, което можем да наречем легенда. Основана през 85-та година от двама от най-талантливите изпълнители и композитори на България. Пианиста Антони Дончев и барабаниста Христо Йотов. През 89-та към тях се присъединява и един изключителен басист, братът на Антони, Георги Дончев. Скоро те стават звезди. От създаването си преди 33 години групата работи с много български и чуждестранни музиканти. С басистите Пламен Жечев и Петър Славов, с Веселин Веселинов Еко, с Милчо Левиев, Силдас Ибрахимова, с Теодоси Спасов, Анди Скофилд, Томи Смит и много други. Групата печели първи награди на двата най-престижни конкурси в Европа за джаз. В Хойл Арт, Белгия през 85-та и в Леверкузен, Германия, където Антони и Христо са удостоени със званието джаз артист за 86-та година. В легендарното списание Jazz Forum пише: акустична версия успяват да разширят езика на джаза до области, в които никой до сега не е експериментирал. Случайността е другото име на Бога. Ето защо тази вечер посвещаваме на джаза, защото там всичко наглед е случайно. Thank you.
изключителна чест, че сте тук тази вечер. Много ви благодарим. Защо е чест? Защото аз бях написала във Фейсбук най-добрите с акустична версия и ме апострофираха колеги и приятели. Ми не може да се каже как се измерва. Това не е състезание. Това е субективно. Тя музиката не е състезание. Да избягаш 100 метра за определено време най-бързо. Понеже деня Разпет и петък е свързан основно с едно много голямо предателство. Ти казваш в едно интервю, Христо, че падението го разбираш като предателство към разбиранията ти за музика. Това аз не съм го казал. Ти си казал. Аз не мога да кажа такава мъдрост. В смисъл, че не правиш компромиси. Това сигурна си, че не е Христо Стоичко. Абсолютно съм сигурна. Ми за добро или за лошо не сме правили компромиси. Да, защо за лошо ли би могло да е за лошо? Този жест, много значителният жест. Да. И не бих казал, че сме бедни. Не. Какво значи бедни? Ние сме богати. Това богатство не се измерва с никакви веществени опредметени неща. Това е наистина едно богатство. Ние си говорихме с колегата Румен Бояджиев, младши, че музиката е нещото, което ни спасява. Това е едно разбиране. То е вътрешно усещане, което някакси човек като го има, той не разбира, че прави компромис. Той си прави това, което смята, че трябва да прави. Следваш вътрешния си стон. Някакси да, нали, Жоро също е винаги през всички тия години, макар че сте се разделили частично, защото той наистина живя и в Штатите, и в Доминика. Доминика. Див остров Доминика. И в Берлин живее сега, но и той винаги е изповядвал това, че трябва да си следваш себе си. Че това е най-важно всъщност. Да си верен на себе си. За мен е така. Идеята в България е, че тая музика е едва ли не бутикова и е за малцина. Всъщност по света не е съвсем вярна, защото сме били на огромни фестивали джазови с много публика. И тук, дето се казваш, спомням едни джаз срещи, на които имаше цялата зала, универсията беше претъпкана. Има и така, и така. Значи ние сме свирили и пред страшно много хора. Аз съм свирил в Мексико пред публика, която беше 13 678 души. Изчисленията на организаторите. И сме свирили в клуб за 14 души. И нещата са различни. Когато свириш пред една огромна публика и пред малка публика, някак си... Всъщност, едни и същи. Не са различни. Да, едни и същи. Едни и същи. Човек не може да свири за 15 души или за 15 хиляди души. Той или свири, или не свири. Това на някакъв много голям стадион си свири от ти. Не на стадион, на парк един. Зала... Арена Мексикана, може би. Сега има един вид, който охарактеризира да обобщава този разговор за публиката и за маргиналността на джазовата музика. Много е хубаво да го разкажеш. Ми да. Каква е разликата между рок-китариста и джазовия китарист? Каква? Рок-китариста изсвирва 3 акорда пред 3000 души. Да продължавам ли? Слава Богу е така, защото ако не беше така, джаза нямаше да се храни. Да ни бъде интересен. Да, нямаше да бъде това различно нещо. Нямаше да мотивира едни музиканти да правят музика, която общо взето не им пука дали ще бъде продадена и дали ще бъде класирана в топ 20. Те правят това, което искат да правят. Това, с което се чувстват щастливи. Важното е да го направят така, че и ако може и хората да ги харесат и да ги разберат, а не да останат пък тотално неразбрани. Има някаква територия, такава една буферна зона, която и едните и другите трябва да направят крачка напред, за да се свържат. Едните малко да си отворят ушите, а другите да бъдат по-снисходителни към хора, които може би не са подготвени още да чуят твоите авангардни мисли. Това е между другото като църквата, нали? Хубаво е да бъдат малко по-снисходителни нашите свещеници. Трябва ушите да си отварят, а душите трябва да си отварят. Душите. Добре, душите. Сърцата. Точно така, душите. Но... Аз не можах да кажа буквата Д. А, да, и то стана уши. Въпрос е в това да загърбиш егото си. Това е смисъла на музикалното общуване. Можеш. А и на всяко общуване. Всяко едно общуване ти трябва да си загърбиш егото. Пак го задай въпрос. Можеш ли? Дали аз мога? Не ти лично. Надявам се някой път, че успявам. Кит Джаред, например, съдържи доста проклето с публиката си. Наш любим пианист и ваш, но и мой. Това в християнството се нарича смирение.
Точно да загърбиш така. Егото си. Да, точно така. Обаче човека, ако някой му шуми и нещо му свети или го снима, става и си заминава от концерт. Това не го прави по-малко гениален пианист. Ама разбира се, трябва и да... И това е его, да... нали, Жоро? Не е егото его. Е на снимащия, който не е смирил душата си. Да. Може би. При молба да не снима, продължава. Точно така. Може би, да. Защото ако ние опитваме да си представим концентрацията, в която е всеки един музикант, на някой може би не му пречи. Някой така се концентрира, че се откъсва от това, което е около него. Но явно Кий Джаред, не нещо като му блесне тук и как... Това е абсолютно логично. Сега се сещаме, с нощи си говорихме с Христо за един голям наш музикант, Симеон Щерев, Банана. В момента, в който ако му сгрешиш хармонията, той спира да свири. Е, добре, де, не е ли това най-свободната територия, където си сгрешавате? Да, е свободна, ама... Ама си грешим колкото си иска. Да. Ами да, и никой няма да разбере. Да, както казват някой, джаз за било, всеки си свири каквото си може. Това било джаз. Вашия път, когато започна, с тия големи в началото признания в Германия, в Белгия, вие сте младите надежди. Идващи, интересно, в България. Не само надежди, ние сме титуловани. Джаз, млади джаз артисти на Европа, 86-та година. Така. Това си е титла. Тогава може да се каже, че е имало по-голям глад, така да се изразим. Изобщо за култура, за джаз. Може би във връзка с това, че тази музика олицетворяваше по някакъв начин свободата. Всяко нещо, което е трудно достъпно, нежели забранено, е силно желано. Е желано. Така че тази ограничена, а до голяма степен и липса на информация, създаваше у хората, от някои хора, разбира се, други, не, това изобщо не ги е интересувало, създаваше у някои хора желание да действат със същата физическия закон, със същото противодействие, с което режима е действал върху тях. Да намерят всякакви начини да се здобият с информация. Добиването на един албум на черна плоча беше събитие. Да. Това беше радост, това беше... А ти разбираш, аз имам на тук, на Майлс Дейвис, на това... Идват хора, слушат тези хора, а покрив на работа. Слушане това, на това беше магическа дейност. Радио. Сега западу. Възможността да чуеш този албум в YouTube, в той колата си... Той излязал това... преди 3 минути това вече, и ти го слушаш. Това вече не създава, верно? Достъпно е всичко, но този момент на трепет... Олицетворението на джаза като музика на свободата, защото това е музиката, в която ти създаваш нещо на момента. И това е свободата. Това е, според мен, това привличаше хората тогава, по времето на несвободните години в България. Музика. Към точно тази музика, да. Тъй като това наистина е музиката на свободата. Разбира се, свободата обусловена от страшно много натрупвания, защото ти не можеш да накараш един класически музикант, който е учил да свири пиано или какъвто и да е друг инструмент, да тръгне свободно да импровизира. Така. Тоест, това са някакви натрупвания. Но така да мисля, че това е връзката на така, атрактивността в онези години към тази музика. А кой тогава ви помагаше? Имате ли ясен спомен кой стоеше до вас? Защото пак не е било лесна работа да имаш видимост, да свириш. Вие бяхте много известни и в България. Истината е, бяхте звезди тогава големи. Никой не ни е пречил, Искра. Никой не ни е пречил. Никой не ви е пречил. Не. Това е истината. А хората са доста. Ние май не можем да ги изборим. Но може би е редно да кажем поне тези, които ги няма между нас, за съжаление вече. Примерно Йордан Рубчев, Данчо Рубчев, който беше главен продуцент в радиото. Той всяко нещо, което му сме направили ново, и той искаше да го запише в радиото. Даваше ни възможност да го запишем. Това бяха всички музиканти от поколенията преди нас, като Людмил Георгиев, като Данчо Капитанов. Много, много още. И Петю парчето, макар че той е на руска сцена много. И естествено, човека може би с най-много заслуги ние да така реално, фактически да навлезем в тази материя, е Симеон Щерев, Банан.
Той е човек, който ни извади на голямата сцена, веднага ни хвърли в дълбокото и това за нас беше много сериозен, много сериозно училище, школа, трамплин и увереност, че можем да партнираме на вече утвърдени музиканти. Не добре, но обнадеждаващо. Всички са дошли от класическата музика. Както и ние. Както и вие. Да. Ние не сме изучавали това. Ние не сме учили джаз. За разлика от нашите студенти сега, които Жоро учил в Бъркли, в Бостън, в най-доброто училище в Щатите. Да. Колко дни? Два семестъра изкарали. Много. Много. Това са почти една година, да се казва. Без малко. На фона на едната седмица на Пап Метини ти си направил ветеран. А, между другото си спомням и друго, че встъпихте тогава на пазара на частните предприемачи, като първи направихте звукозаписно студио, което беше облицовано с кутии от яйца. Акустично звукозаписно, защото тук е сина на един от хората, които от толкова време имат звукозаписно студио. Да, обаче тяхното беше в мазето беше на Христо. Ако ще говорите за различни неща. Тя да, тя говори за началото. За кората от яйца. За кората от яйца. Пак беше по-голямо от на Румен студио. Когато човек прави студио от 92-а година, какво освен кори от яйца да използва? Ама браво, че направихте студио и после прекарвахте там по 20 часа на ден. Той ги пази сигурно тия кори от дядо си. Събрах корите от яйца на всички гастрономи и бакалии от квартал Лозенец. И след това това студио от картоните от яйцата, от скорите се премести в Бояна. Отскочи много. Където вече наистина стана едно много сериозно пространство за правене. Как най-сериозно за наистина беше така за един период от 10 години. Беше сериозно студио. И? Е, не направихме бизнес. Защо? Защото с запасна дейност не се прави бизнес. Не, ние сме страшни бизнесмени, освен всичко. Освен всичко знам. Известни. Прочути бизнесмени. Пак Георги, особено Жоро, нали? Той това му е, така да се каже, солта на живота. Той пък е се отказал изцяло някакси от материалните щения. Не се е отказал. Сега. Той не иска да го говори. Той има мобилен телефон, което това не знам с какво може да бъде сравнено. Нали? Огромен прогрес. Фейсбук. Мобилен телефон. Пропадна. Ето аз нямам Фейсбук. Яс. Ти имаш. Какво имаш? Имаш. Не лъжи. Дъщеря ти поддържа Фейсбук, знам. Не, аз си го поддържам, но не е този Фейсбук, за който говорите. И кой? Фейсбук ли е за Фейсбук? Не пише статуси. Не пише статуси. Това достатъчно ли? Това е друго вече. Тоест не сте били въвлечени в избирането на Доналд Тръмп за президент с любезното съдействие на Русия. Не могат да ни обвинят. Тук вече не могат. Не сме готови за всички тия взривяващи технологии. Човечеството не е готово. Не беше готово за комунизма, нали, за тая утопия. Обаче се оказва, че май и за капитализма не е готово човечеството. Спомням си, че неотдавна прочетох нещо от Ален Делон, който беше написал, че ще си отиде от този свят разочарован от човечество. Човек, който е бил суперзвезда, красавец, обичан от всички, много. Страхотен особено актьор. Особено от жените. Ма не е от всички. И от някои мъже. Да. И от мъже. А тая тема да не я захващаме сега за Истанбулската конвенция. Обаче се оказа, че хърватите се е подписали. Ето. Значи те са по-мъдри от нас. Те турците я подписаха. Тук беше изопечен нейния смисъл. Абе, ние не сме готови да бъдем толкова свободни, се оказва. Свободата е една иллюзия, която все повече започва да се обръща с хастара навътре. Ние си мислим, че ставаме по-свободни, но е точно обратното. Ние сме все по-зависими. Абсолютно все по-зависими и най-лошото – манипулируеми.
Денят започва в събота и неделя с мен Георги Любенов. В предаването ще видите. На Великден легенди за духа на България, говори Стефан Цанев. Актьорът легенда Васил Михайлов на 80, специално пред БНТ. Музикално утро с Тоника Домини и Володя Стоянов. Едно диамантено семейство Васил Стойчев и Виолета Бахчеванова. Живите архиви, рожден ден на сатирата. Новото вдъхновение на Миро. Бъдете с нас в събота и неделя от 8.30. Познаваме ли българските евродепутати? Какво работят те? Какво очакваме от тях? Петима евродепутати обещават. Победителя избираш ти. Обещанието от 15 април по БНТ 1. Искам да поканя тук един човек, който със сигурност няма да мълчим и можем да поговорим малко повече за днешния ден, защото е разпети петък. Аз вече знам кой е. Не, не знаеш нищо. Към Жоро Дончев един въпрос. Колко? Разпети петък там... Колко дължини сега в момента би изплувал под вода? Колко дължини сега би изплувал в един обик средно голям басейн? Това е Васил Петров. Yes! Васил Петров! Турне сте били заедно, това е далечната 91-а година, сте приятели. Освен това си спомних, че Васил е много вярващ. Е, както и няма по-подходя, ама не, ти си особено много вярващ. Така ли? Така си мисля. Дано да си права. Не си ли вече? Защото поема голяма отговорност, ако потвърда твоите твърдения. Васил е кръстник мой и на децата. Днеска сме разпети петък. Това е деня на най-голямото предателство. Почваме да се съмняваме лека по лека. Ние започваме от това дали човек всъщност по природата си е благороден, духовен, добър или може би всъщност природата му е различна. Човек е благороден, такъв какъвто го е сътворил Всевишния. Защо прави това огромно предателство? Заради грехопадението. Знаем, че има грехопадение още в самото самия зародиш. Да. При самия генезис има грехопадение, което всъщност е виновно. Всъщност хората са виновни, подавайки се на това изкушение и не разкайвайки се за него. Защото Господ е щял да им прости този грях. Но всъщност те не се покайват, те се оправдават един другим. И пред Бога и затова всъщност следва изгонването от рая. Цялата човешка история е един вид едно старание към... Връщане към рая. Да, една към изгубения рай. Търсене на изгубения рай. Една мечта, едно пътуване и едно покаяние, което ще ни заведе до изгубения рай, евентуално. Зависи от всеки един от нас. Спомняте ли си кой за първи път ви разказа тази приказка? Как във вашето семейство се отнасяхте към специално този ден, на разпети петък? Смисълът на разпети петък е защо трябва да се скърби и трябва да сме, за да бъдем съпричастни с Христовите страдания, който е изкупил нашите грехове, за да се зарадваме на Неговото възкресение, което настъпва два дни по-късно в неделя. Да. Това е смисълът на да бъдем съпричастни с Неговите страдания. Това е най-строгият пост, по-скоро. Да. Най-строги. Да. Би трябвало да не се пие и да не се яде. Нашата баба, как се каже, тримереше. Само на хляб и вода. А дядо ми, нейният съпруг и се подиграваше. Ето, това е в едно семейство. Аз си спомням, когато падна Берлинската стена, първия Великден свободен, в който ни беше разрешено да излезем, да отидем на църква някакси. Да. Ние сме ходили, сме се опитвали да ходим и преди това. Но малко беше трудно. Ходихме, ама беше полулегално. Да, пускаха едни хубави филми тогава. Да, не се препоръчваше. Особено на учениците не се препоръчваше. Имаше милиция около църквите. Но този първи Великден, си спомням, просто целият площад пред двореца със свещи. Беше толкова вълнуващо. Почти като когато отвориха Макдоналдс на площад Славейки. И ти си прав. Почти нещото бе. Само, че едното е в 12 през нощта, другото 12 на обяд. А, тогава имаше бдение, спомням си. Бдение, да, точно така, със свещите. Да, бдение. Да. Велика картина, много хубав спомен. Спомена за нашата надежда. Много е хубаво, когато хората са обединени от надежда. Някаква надежда, идея. И то не е празна идея. Но така де, как се съчетава светския живот с искрената вяра? Възможно ли е?
Или човек трябва да стане учелник, да напусне света. В известен смисъл пак ще посоча Жоро, защото той беше станал нещо такова. Нали? Отивайки на Див остров, отказвайки се от светската мафа. А, да, помня го този период. Направил удоволствие, той не го е направил в името на някакви... Той ще каже, стига с следи пръси. Само искам веднага да оборя твоята... Да, човек... Той си го направи, защото му е било много хубаво, интересно. И се изморих се от това. Изморих се от другото. Няма да забравя как. Конкретният повод, който той замина, Гошка, дето ми разказа за пред ресторанта, дето си си седнал на пейката, ама на облегалката. Да, какво говорите комунизъм? Тази, седнал на облегалката на пейката. В Америка се в Штатите изпира една полицейска кола и му казва, не може да седите така на пейка. А как именно? Е, той е седнал на облегалката горе. А той на облегалката? Не, не на седалката. Не, не, като хулиган. Върху пейката. Е, така, като хулиган. Така бях седнал. Е, така на облегалката. Не съм си сложил краката на това. А това е неговата пейка спира, пред неговия ресторант. Спира, спира ченгето, отваря прозорец и казва, you're not supposed to sit like this on the bench. Now sit the way you're supposed to sit. Now sit the way you're supposed to sit. Да. Най-свободните хора на света. Много интересно. Толкова свободни са те. Да. И тогава чашата е преляла. Да, и следва усамотението на самотен остров. Той отива на един много хубав остров. Стана полицейска държава. Тя и Искра знае. След това и първа стана навсякъде. Те гледат навсякъде, всяко движение ти следят. Да. Но е важен въпрос как съчетаваш, да кажем, принципите си, вярата си, това, че си искаш да бъдеш почтен, морален, човек, който следва основните правила, заповедите Божии и така нататък, в един свят, в който никой друг не ги спазва. И тук, като говорим за политически елити, да, няма да споменем само българските. Ето сега с Саркози, историята, с, нали, навсякъде по света очевидно се погазват основните Божии заповеди ежедневно. И то от най-горе до най-долу, нали, общо взето. Живеем, нормално е, живеем в свят на изкушения. Да. Ние сме призвани да живеем в такъв свят и да устояваме позиции. Това е борбата, това е урока, това е всъщност причината да трябва да продължим, така ли? Разбира се, значи всеки си има свое призвание. Той го усеща в един момент от живота си, усеща на къде трябва да насочи силите си и целта си съответно. Точно така. Значи ти можеш да постигнеш, нали, най-важното нещо според мен, надявам се и според много други хора, е да наследим вечността, да наследим блаженството на вечността, а не мъките на вечността. Така че по всякакъв начин трябва да се стремиме да живееме. Естествено, ние сме страстни хора и греховни скромно хора, да живеем. Но трябва да има и покаяние. Господ ни е дал покаяние и трябва съответно да го следваме и да се покайваме за греховете си, да се стараем да не бъдем рецидивисти, да не ги правим отново и да се стремим да постигнем така какво това значи наследство на вечността. Да, какво значи сега, в днешно време да си религиозен или да си вярващ по-скоро? Всеки изгражда своята вяра в съзнанието си и това според мен е достатъчен коректив. Ако имаш ценност, това е ценностна система. Дали ще е вяра в религиозния смисъл, или вяра в доброто, или вяра в това, че не всичко е загубено. Справедливостта, че справедливостта ще възтържи. Ами така, всички тези неща, които са креативни, стимулиращи, това ако е система, която може да се нарече вяра, едни намират утеха в църквата, други намират утеха в Фейсбук, трети намират утеха на остров Доминика. Всеки търси своя изгубен рай, нали така? И понеже сме принудени да оцелем, в край на краища малко са хората, които абдикират от живота, нали? Не е прието. Не е начин. Не е начин. Освен това е грях. Така че тази вяра, която човек има в себе си, ето аз и е моята вяра, че музиката е не само спасението, ми е достатъчно убедителен начин аз да седа достойно в това общество. Нали? Не съм някакъв аутсайдер, защото съм музикант, въпреки че един полицай, пишейки ми акт и питайки ме след всички въпроси, къде работиш? Казвам музикант. И той пише, не работи. Значи аз се чувствам щастлив, защото вярвам в това, което правя.
Вярвам, че има хора, които вярват в това. Които споделят моята вяра. Вие не знаете колко много хора ви обичат и ви слушат. И това ми е абсолютно напълно достатъчно. И се кълнат във вас и вие сте им надежда и пример. Наистина, нямате идея. Само да не се кълнат. Да. Но, смисъл... Спомнят си за вас, когато им е, да кажем, трудно. То това е и проблема с нашата вяра малко, че ние отиваме на църква, когато... Само когато имаме проблеми. Само когато има тежки драми, да, проблеми, отчаянието ни застигне. Да, да, да. Ние отиваме, когато имаме нужда, т.е. ние пак искаме нещо. Ние пак искаме нещо. А и в искането не сме постоянни. И там дори не сме постоянни в молитвите си, в щенията си към Бога. Защото всички проблеми, това мисъл бях чул преди известно време, много ми харесва, че всички проблеми на хората идват от тяхната отдалеченост от Бога. Да. Или от тяхното непознаване на висшия авторитет. Или пък ако го познават, недостатъчното доверие към него. Да. Защото той би изпълнил всички тяхни желания. Стига да направят първата качка. Не бива да се страхуваме от него, нали? Той не е причините за сълзите в очите на едно дете. Той е самото дете. То, в смисъл, Бог е абсолютното съвършенство, най-хубавото нещо на света. Да. Просто Бог не е достигнал сърцата на родителите на това дете и затова то плаче. Да. Защото не получава любовта им. Аз се чудя, искате ли нещо заедно да направите? Този голям български певец. Ние... Ох, този голям български. Правили сме... И ще прави. Много се радвам. Но сега в момента. Да? The days of wine and roses, laugh and run away, just like a child at play, through the meadowland to war a close. Closing door, a door marked nevermore, that wasn't there before. The lonely night, this closes, just a passing breeze, filled with memories of a golden smile that introduced me to the days of wine and roses and you. Очаквам да чуя
Следващият изключително изобретателен, духовит, интелигентен. Кой може въпрос? Да им отнеме това, което кой са те? Кой може да ви отнеме това, което сте вие? Васил Спасов. Той ли може? Как го позна така? Васил Спасов, защо го позна така? Защото никой не може да ви... Вашите приятели, големият музикант Васил Спасов, който е силно вярващ човек. Кой може да ви отнеме това, което не сте? Той е от песента They Can't Take That Away from You. Никой не може да ви отнеме. От Гершвин е взето. Ние задълбахме много. Стигаме до момент, в който в щатите има, това е сериозна тема, 7000 деца от 2012 до сега умрели от застреляни от други това деца. Това е абсурд просто. Това е... Президента им призовава да има въоръжени учители. Не, един учител е... като сбърка да има втори въоръжен учител, който да... Да убие първия. Какво общо има това с пети петък? Голям му общо има. Никой не може да... На това ли е способен човек? До тук ли се докарахме? Какво се случи? Защото аз бих казала, че ние сме на този хаос, защото ни е липсва вяра, защото нямаме морални някакси устои, защото 45 години българите не им е било разрешавано дори да бъдат вярващи, да бъдат религиозни. Но ето, че това се случва в целия свят. Въпреки всичко, мисля, че като цяло да. Обществото, всичко, е на по-високо така, ниво морално, ако говорим от средните векове. Дори от преди 100 години, аз мисля, че фактически ние живеем в едно по-добро време. Говоря чисто, така, нали, ти говори за блага, за всякакви такива неща. Живеем по-дълго, дето стана въпрос и... Живеем по-дълго. В материален аспект. И просто да. В материален аспект ние живеем много по-дълго. Дори в изразен... Всеки има право да избере духовно къде да е. Ето това е, което ми харесва. Точно и аз мисля, че вървиме напред. Точно въпреки консуматорското общество, да. Има нещо верно в това твърдение. Това е един умерен оптимист. Уверен оптимист. Уверен или умерен? Да, и уверен, също уверен. Ма въпросът с избора също е проблематичен. Защото, нали, говорим за предателството, което се случва точно на този ден, на Разпети петък, нали? Това също е бил свободен избор, който е бил направен. И те са го убили. Нямаше да имаме спасение, ако не се беше случило това, така или иначе. А имаме ли? Това е във връзка с равновесието. Поглеждаме. Между добро и зло. Трябва да има такива жертвоприношения. Не казвам, че трябва да има, но така е устроен живота. Ти представаш ли си живот, в който... Доброто побеждава. То доброто побеждава, така или иначе, но трябва да има какво да победи. Да. И това е тази борба, която непрекъсната... Господ е допуснал да съществува зло единствено само заради нашето спасение, заради изпитанието, което трябва да минем през огъня на изпитанието, за да заслужиме да достигнем до изгубения рай. Да си го върнем. Изпитанието. Това е смисъла. Изпитанието. Да съществува зло. Има хора, които са се справили с изпитанието, нали? Ето този дядо, дето си отида наскоро, който даряваше огромни суми, които събираше, просейки по всякакви други начини на църквата. Има един отец Иван, който събира сираци, майки с бебета, цигани, българи, всякакви хора, унизените, оскърбените, храни ги, дава им подслон, го съсипват го. Сигурно има още много примери. Малко им изгоряха там къщичката, ама нали си оправиха. Ти каза съсипват го. Защо го съсипват? Защото такива хора не са удобни. Защо не са? Точно това се е случило и тогава. Този пример започва да пречи на много хора. Те не са готови добрите хора да станат героите, защото те ще ги останат извън играта тези хора, които не им идва отвътре да вършат добро. Това е съпротивата. Това е същото, за което говорим. Всичко е ин и ян.
всеки има своето зло и своето добро вътре в себе си. Е, да, това не го отричаме, да. Той даже не е и страна в този процес. Всеки той от нас, е, да, той е част сме от целите. Или просто не му вярват, мислят, че нещо не е наред. И... Всеки си има едно дявол, че вътре. Да. Въпрос е дали ще го пуснеш да наделе. А имате още един изненадващ гост, когато ще продължим да говорим за акустична версия и за чудото на празника Великден. Да видим дали ще я познаете. Тони, Христо, здравейте! Знаете колко много ви обичам. Да, здрасти, Таня, Танч. Ми прилича. И... Много сте бързи. Еми... Ти си единствена, как да не те познаем? Това е един от основните водещи в радио Jazz FM, което да. Ние всички слушаме в колата си, Таня Иванова. Аз само съм я слушала. Вие я познавате, разбира се. Ето сега се виждаме за първи път. Много ми е приятно. И на мен. И сега Таня се е захванала с нелеката задача да разкажи цялата история на акустична версия, която е прераснала в една поредица. Да, в една поредица от предавания в ефира на Jazz FM Radio. Jazz истории се казва предаването. И е изключително интересно. Това ще стане един многотомник. Това ще стане един сериал, както Антони се шегува. Не, да не се превърне в сапунено. Вероятно си попаднала на някакви много интересни факти, които никой от нас няма. Бях допусната за щастие, за което съм много благодарна. И записи, които никой от нас не е чувал. И записи, които никой не е чувал от 27 години. Тези записи ще прозвучат съвсем скоро в нашия ефир. Абсолютно ексклузивно. Това са едни записи, които Тони и Христо са съхранявали на магнетофонна лента от 91-а година насам. Аз не си мога да кажа, че съм израснала с тяхната музика. Това ще бъде съвсем вярно. Но те са много важни за българската значи, култура. С версията сме израснали, значи ние така се случи да сме следващото поколение. И ако не бяха версията, значи точно това си мислих и как всъщност трябва да бъдат нещата. Трябва да има поетичен заряд, който те имат. Поетичен заряд. Да. Виж колко хубаво е казано, да? За да се... Защото те са невероятни майстори, всички го знаем, и музиканти, но точно това е, което ние сме им се възхищавали, точно това е, което според мен остава във времето. И... Да, нямаше да е същото, ако просто бяха едни майстори, каквито са си. Виждаш ли тук наченка на сълза? Аз нося някакви много хубави снимки. Няколко неща, да. Това Жоро го няма на тези снимки, но това явно... Жоро го няма, защото това са първите години на акустична версия, в които те свирят като дуо. Жоро се присъединява малко по-късно, до 88-а година, са само Антони и Христо. Аз имам коса. Да, ама пък сега имаш зъб. Сега имам зъби вече. А това е? Пораснали съм зъби. Може и коса и зъби едновременно. Или коса, или зъби. И зъбите ми пораснаха. На децата им падат. Бе. Аз съм донесла и първата плоча на акустична версия. С дупка. С дупка. Да, това щеше да бъде въпроса ми към вас, между другото. Само няколко думи за предната корица. Преди да започнем поредицата от предавания за акустична версия, аз имах една предварителна среща с тези прекрасни събеседници в студиото им в Лозенец. И когато Христо донесе тази плоча на акустична версия, първата, която излиза 87-а година, след като двамата превземат Европа, с гръм и трясък печелят два престижни конкурса в Белгия и в Германия, и в Германия в Леверкузен са обявени за млади джаз артисти на Европа за 86-та година. Тази плоча излиза година след това, записана е в българското прекрасна радио. Прекрасна обложка има тази. Прекрасна обложка и аз веднага разпознах графикатура на професор Иван Газдов. Но има много интересна история, свързана с задната корица на тази плоча. Да. Това като го извадим, тук вече няма нищо. Да, тук има дупка. Да, тук има дупка. А имаше... А една снимка. Оригинално тук да има една снимка, която е... Сега, ако Тони не се харесва на тази снимка, но представете снимка... си онази, каква е била.
катастрофална. Няма да казвам кой фотография направи. И сега и ние получаваме и естествено я виждаме след като... Всичко беше готово вече, край. След като е готов. И виждаме резултата. И сега какво да правим с тая плоча? Тръгваме да ходим да я подаряваме, да я продаваме, да я продаваме. Ние продавахме това нещо за много пари. В Германия за 20 марки. Аз си направих един шаблон, шаблон си направих и с макетно нож. А тук се слага вътре, се слага дъщица. Да, трябва да се подложи дъщица, за да не се, получи отвори на предната страна. Да. Идеята беше моя. Колко екземпляра сте успели да изрежете? Да, това е много. Това е любопитно. Това е любопитно. Слава Богу, това се оказва в центъра на тази геометричност. За да може отзад да се види кръгчето на плочата. Все едно, че някой гений дизайнер е измислил тази работа. Нямаше плоча с дупка. И не знам дали има до сега. Трябваше повече да взимате това 20 евро. Това е историята с дупката. Това е историята. Това е... Само дупката. Тази дупка е спасение от некадърността на някакъв. Пазите ли я? Некадърността е беше просто... Ние не знаем къде е истината. Пазите ли някоя със снимка? Да, да. И продължава да не ви хареса, така ли? Разбира се. А интересно, музиката сега харесва ли ви? Ако трябва да бъдем честни и мисля, че Тони ще се съгласи, бихме искали отново да може да направим това, което тогава направихме. За нас винаги, дали сме си го признавали или не, остана един връх, който трудно се достига втори път. Това, което ни отличава сега от ония двама смешници там, е мъдростта. В този етап, в който сме ние, мъдростта и успокоението и радостта от правенето на музиката, а не доказването, борбата, ти ли ще ми кажеш на мене, аз кой съм, го няма и остава... Абе, знаеш кое е интересно? Като че ли тогава по-не доказваме нищо, не доказваме. А след това тежестта на тези награди, като че ли, някакси след това те кара нещо да се опиташ да го надскочиш или да нещо да докажеш. А то какво повече? Какво трябва да се направи? Нищо. Човек трябва да си свири спокойно и това е. Просто да си свири. Албумът е прекрасен. С Румен Тошков, нашия приятел. Това ни беше, но настолен албум и музика. Кога ще можем да чуем следващите две серии, ще ги нарека, от вашето предаване? Голяма продукция се оказа, мега продукция, посветена на акустична версия. Следващите две серии, всъщност предаването се излъчва всеки петък от 22 часа в ефира на Jazz FM Radio. Но това, което е като бонус за тези, които са го пропуснали, има едно повторение, което е в неделя от 2 след обед. А кога можем пак да ви слушаме? Следващото място, което ще бъде одухотворено не само от джаза и от други неща, е култовото кино Влайкова в София. Това е много хубава новина. Ще се види на 25 май. Там правя реклама. Много ви благодарим, че бяхте на този голям ден. Отделихте от радостите да дойдете в Нощни птици. Ние ще завършим с парче от любим наш мюзикъл, разбира се, в който Владо Михайлов е пял. Това е мюзикъл, който въпреки, че поставя много въпроси, все пак мисля, че и всеки от нас намира верните за него отговори в него, така че аз винаги, когато пеем нещо от него на Великден, на Разпети петък, се чувствам добре. Jesus Christ, who are you, what have
Jesus, are you what they say?